Доцент Георги Лозанов и журналистът Силвия Великова от БНР са тук при мен. Здравейте, радвам се да ви видя. Здравей. Пошегувахме се, че вече всичко е спокойно, защото вод е отхвърлен и ще го коментираме и него, но по-към края на разговора ни. Но да започнем с това, което предстои днес да се случи в Комисията по младеща и спорта. Всъщност да видим дали ще се случи. Очаква се Борислав Михайлов, поканен е да отиде на изслушване в комисията. Дали обаче ще отиде е друг въпрос. Политика и спорт, политика и футбол се смесиха изключително взривоопасно миналия четвъртък. Феновете протестират срещу БФС. Дойдоха и призиви за оставка, призиви политически, оставка на Калин Стоянов, вътрешният министър, и стигаме до тук, до този момент, в който ДПС и ГЕРБ СДС не го дават. Шеговито казано. Така беше. Но всъщност политика и спорт много отдавна, особено футбол, защото виждаме, че няма такова напрежение около условията, в които, защото гледах твой разговор за шахматистките, условията, в които тренират българските шахматисти, така че политика и футбол отвинаги са били много тясно свързани. Знаем, че Борисов е назначавал и треньори, събирал в кабинета си заедно с главния прокурор треньори и собственици на футболни клубове, така че това е ясно. Сега на мен ще ми е наистина интересно дали Борислав Михайлов нещо отиде в залата, в комисията. Да. Защото, доколкото стана ясно, на разпита в антикорупционната комисия са го завели с кола. Така че дали, тук мисля, че няма да се прибегнат такива мерки. Но ние очаквахме и утре да се събере изпълкома на футболния съюз, пък аз прочетох, че ще се отложи за следващата седмица. Така ли? Да. Аз това не съм. Това съм някой го пропуснала. Даже го анонсирах, че до края на седмицата се очаква изпълкома. Тази сутрин това прочетох. Да, че всъщност е отложен за понеделник. Така че въпросът предстои да го видим дали ще се развие по начина, по който ние всички очакваме. Той е да разберем, той ще си подаде ли оставка и кога ще престане да обяснява, че футболния съюз си е свършил работата, а пък феновете и Барбатов са виновни за всичко. Излъчихме и от CNN интервю, час, отказ от интервюто на Димитър Барбатов. Този сблъсък ще продължи. Доцент Лозанов, ако влезем обаче на терена, изцяло на политическия терен, имам предвид, с тази сага около вътрешният министър Калин Стоянов и исканата му оставка, сблъсъка между коалиционните, некоалиционните партньори, какъв е извода? Каква е равносметката? Първо да кажа, че аз нямам много голям поглед вътре в футболния съюз и в тези отношения. Защото аз поначало имам много голяма резерва към всички спортове, които генерират насилие. И това е голям проблем според мен, за който не се говори, някакси е прието, че щом е спорт, може да проявиш насилие. Аз даже съм говорил за това, че трябва да се преосмисли мястото на спортове, които позволяват насилие, което извън тях не е позволено. Така да се каже, защо има спортове, в които можеш да пребиеш някой и това да смята за нормално, ако го пребиеш извън спорта, да не е. Още проблема с насилието и спорта е много сериозен проблем. И оттам идват и тези агитки, ултраси и каквито са, защото на тях им някакси, те са с чувството, че на тях им е позволено повече, отколкото на другите хора, и те почват да стават обект на политическа употреба. Да, и ние сме ги виждали по други протести, да, политически, срещу това. Използващия хора фактически, за да могат да упражняват насилие, на което никой няма право. А някакси така излиза, като че ли това е възможно. По отношение вече на политиката, да, вече оставката на Хикалисиан. Да, и тук естествено създаде се отново една ситуация на насилие и на проявено насилие. И разбира се, имаше опит първо това да бъде стоварено върху кмета от едната страна и после да бъде, разбира се, отговорността адресирана към министъра на вътрешните работи. И сега е в тая точка и това е част от вътрешния спор, от непрестанен вътрешен конфликт, който не е престанал вътре в управляващата. Това е равносметката, според нас. Но който освети въпроса, който ти също зададе днес няколко пъти, чи е Калин Стоянов. Да, защото ако той беше на ППДБ, той вече щеше да е бивш министър. Да, тук има два интересни неща, се появиха вече в политиката. Първо се оказа, че въобще не е явно така, че цялото правителство е на ПП. И почва да се вижда, че по един и друг начин има фигури в правителството, а оттам и политики, които са свързани с другия партньор, ГЕРБ и СДС. И второ, което е много интересно.
Второто, което е много интересно, какво прави в цялата работа ДПС? Ами не е като май нищо да не прави, даже доста активно. А пък ДПС не е от сглобката. Тя е като, като някакъв роднина, който е дошъл от някъде и сега няма какво трябва да го приемеш, защото е седнал заедно с теб на масата. Ама те какво общо имат с цялата работа? Отговорността за управлението, за това, което се случва в държавата, е на тези хора, които се договориха, въпреки тежките противоречия помежду си, при това без да се отказват от тях, да управляват България. Ще се позволя да ползвам вашите думи за една шега и да определя ситуацията. Толкова далече на роднина ли ще дойде да е Движението за права и свободи на Продължаваме промяната, Демократична България и ГЕРБ СДС, при положение, че ето те днес гласуваха в подкрепа на правителството и против вота на недоверие. Не, това е само един пример. Това не е лошо, че те гласуват общо или че прави изявления и Пеевски в полза на евроатлантизма. Всички, които го правят, разбира се, това е, така се каже, добре дошло за политическата ситуация в България. Но това по никакъв начин не отменя всички въпроси и всички критики, които имаш към тези, които правят тези изказвания. Включително значи, защо? Евроатлантизма не е някаква индулгенция, която ти я получаваш от там нататък, край. Ти вече си абсолютно друг човек. Както може и конституционната реформа, защото тя е другата мантра, с която обясняват защо трябва да съществуват и им трябва да стоиш съгласен, но все пак нека да не забравяме, че самия Калин Стоянов в интервюто за другата Лора, каза, пред Лора Крумова в неделя, каза, че той се среща с лидерите на партиите, които подкрепят правителството, визирайки и ГЕРБ и ДПС. Тоест, очевидно, за него ДПС има място, как на това, което се чуди господин Лозанов, има място в тези... Не, далечен роднина ли е все още за теб? За мен Пеевски си е съвсем важен роднина. Въпрос е... колко далечен роднина е и на кой колко далечен роднина. Сега, искам да кажи едно изречение, защото Борисов е говорил в куларите, именно по темата Калин Стоянов и ще бъде интересно да го чуем и да го коментираме. Но довърши си изречението. От думите на Калин Стоянов стана, че ДПС на него не му е далечен роднина. Да чуем Бойко Борисов. Колеги, нали имаме готовност? Един път вчера заяви, че това е ваша кандидатура, ваша или на Габриел предложение. Цитирам. Чия кандидатура е Калин Стоянов? Аз ще го разкажа от начало. Когато се бяхме срещали няколко пъти, бяхме решили как ще действаме, че бъдат техни министри, с наши замминистри, Асен Василев, финансов министър. Когато дойде темата МВР, аз им казах, че трябва да е експерт, професионалист, отдалечен от всички. Предложих да се избира от наличните, назначени от тях, по тяхно време, години наред, или от президента Рада, служби, които, ако си спомняте тогава, ние от няколко години, след промяната и реформите, които направиха в МВР с Бойко Рашков, с техните министри, Демерджиев и така нататък, нямахме нито един човек, дори на средно управленско ниво, камо ли на шеф на служба. И му казах да избереме между шефа на полицията, шефа на БОПа, шефа на жандармерията. Това са хората. Той отиде, консултира се и след това за Калин Стоянов го предложиха. Аз съгласих. Аз не съм говорил с него. Аз не съм го убеждавал. Не съм се срещал. Така че, ако това, че съм се съгласил... Повтарям, но това, което вчера господин Петков каза, и аз съм съгласен с него, защото много пъти им го казах. Няма ли политически лица, не може да се търси политическа отговорност. Така че, когато ние имахме подобен проблем и управлявахме, тогава сменяхме министри, сменяхме главни секретари, защото носихме политическата отговорност. Сега тези назначения са експертни. И те си бяха там, те са назначавани от ПП. Тоест не е ваше предложение, а на Продължаваме промяната. Нека да отговарям. И така, още любопитно е да чуем и още. Това можем да ви пуснем в момента, уважаеми зрители. Благодаря на колегите, че бързо, макар и кратък откъс, излъчихме.
нашите заместник-министри веднага с Силвия така леко се изпънахме на столовете, защото сега, за първи път го чухме така да се артикулира. Чувам. Те, напротив, до сега твърдението беше обратното. Ние нямаме нищо. Да, защото имахме една пък друга дискусия за втория ешелон. Точно. Мисля, че е станало дума някакъв пъти, но може би така директно да се каже. Така директно, но също беше интересно това. Не знам, доколкото си спомням, последното правителство преди това беше правителството на президента. Да. Това са хора назначавани по времето на президента. Защо, по каква логика е избиран министър в това правителство измежду началници на служби и на дирекции, назначавани по времето на служебните правителства? За мен също не е ясно. Влизаме ли в примитивния разговор? Съжалявам, че го казвам и питам, но имам такова усещане. Кой лъже или кой, хайде да не лъже, а кой казва неверни твърдения? Кой спастява истината, да звучи по-реалистично. Да, по-по. Май да, така е. Тук изказването на Борисов беше достатъчно така отворено, за да може да... Аз съм се съгласил, за да може да не паднат съвсем ясни нито върху него, да, нито върху даже Кирил Петков упреци. Аз така, какво да кажа, чувството ми за демократична естетика винаги страда, когато се каже, той е сега на кого е и този на кого е. Като че ли това са някакви крепостни, които политическите сили ги владеят. А не е ли важен този въпрос, за да се носи именно от правилния човек политическата отговорност? Правителството се избира от парламента и от политическите сили там и в този смисъл предложенията могат да бъдат тяхни. Но в момента, в който това правителство стане, то се превръща в изпълнителна власт, която трябва да бъде разделена от законодателно. Ама това е идеалният вариант, защото ние сега виждаме друго. Виждаме отчет пред политическите сили. Да, който аз си давам сметка, че това е идеалният вариант, който няма как да се получи. Но въпросът е поне да го има в мисленето. Така да те каже, малко да се срамуваш от това, да наричаш този твой ли е, мой ли е. А не само, че не се срамуват, ами като най-естественото нещо. Ама нещо, те вече трябва да са абсолютно, така да се каже, действащи по собствената си логика. И там единственият човек, който може да дава оценки и реално чиято воля е важна, е Денков. И разбира се, Габриел, доколкото те са в някакви отношения. Само, защото... че виждаме, че не се получава така. Не Борисов и Петков, и те да се разбират и да се карат, той е мой ли е, твой ли е, това не става. И все пак разбрахме господин Лозанов, че това, което казваше Николай Денков, че само той и Габриел са кадрували в това правителство, е спастена истина, нали така? Има, разбрахме се да е по-оптимистична. Да, има някакви предложения, които идват от политическите сили и това е нормално на ниво конституиране на кабинет, който те трябва да гласуват. Но после трябва независимост. Ти влизаш от този парламентарен ход. Има ли тази независимост, която ви е... Аз в Денков виждам нещо такова, да ви кажа. Виждам в Денков нещо такова. Една еманципация и на Денков имам чувството, че е много трудно някой да му... Все по-трудно ставах, което е нормалният път на еманципацията на една власт. Има и нещо друго обаче. Това много лошо, че става през мои твои хора, но действително то става дума, може би и в този разговор с Борисов кратък, трябва да ГЕРБ трябва да влезе с някакъв вид заявена отговорност в управлението. Защото сега те играят полуопозиция, полууправляващи, което им дава много благоприятната роля да могат непрестанно да атакуват ПП и ДБ за всички проблеми отвън, а отвътре да разширяват властта. И последно в продължение на мислите ви, гледам към Силвия. Аз обаче тук за еманципацията на Денков имам един въпрос. Логично ли е и еманципация ли е, когато министърът на едно политическо ръководство, министър-председателя, прощавайте, не просто министъра, а премиера на една политическа формация, отказва да поиска оставката на вътрешния министър, чиято се иска от политическата формация, която го е издигнала, да, като премиер и го е избрала. А това не е ли знак, че можем да допуснем другата хипотеза? Може би се съобразява с опозицията, с ДПС, с ГЕРБ, които пък своеобразно защитиха Калин Стоянов. Не знам дали станах ясна в начин, по който си задавам въпрос. Трябва съвсем телеграфно. Еманципация ли е това, всъщност? На мен не ми прилича на еманципация, нито ми прилича на това, че Калин Стоянов
отговори на високите изисквания, които Денков сам избори, за да остане на власт. Защото Калин Стоянов по-скоро се поизвини, провокативно така вкара в речта си благодарност към полицейските служители. Предложени трима за сега проверявани, т.е. нищо общо от това, което Денков очакваше. Така че, знаете ли, аз продължение на това, което каза господин Лозанов, какво си мислех. Сега беше момента Денков да провери колко е силен. Една по-твърда позиция, след като моята група иска оставката му и аз я искам, хайде да видим какво да правим, защото, както каза и господин Лозанов, всъщност ГЕРБ не иска да управлява. ГЕРБ е в изключително комфортна роля да стои да гледа саира на тези, които се провалят, да казва Борисов как е било при него и колко е било хубаво. Ако Денков беше поставил на масата оставката си и ги беше накарал да преценят имат ли интерес те да вземат публично властта, защото те в момента я държат задкулисно, мисля, че нещата щяха да бъдат по-добри от гледна точка на въпроса за еманципация. Но не трябва да забравяме следното. Не само сглобката крепи правителството, но и правителството крепи сглобката. Да. И от време на време действията на Денков особено трябва да се четат и като това той да помогне тази сглобка все пак да продължи да съществува. Макар че това, което каза Силвия, е възможна и важна хипотеза. Ако те се откажат да носят отговорността за властта в тая така построената ситуация и поискат от ГЕРБ да я поеме, дали ГЕРБ ще се съгласи на това? Благодаря ви много за този анализ. За мен беше много интересен разговор. Надявам се за нашите зрители. Ще видим какво още ще се случи по темата и през днешния ден включително. Продължаваме с новините, уважаеми зрители, с закъснение.